Здравейте, приятели, аз съм Джейсън Джей и днес ще играем Clash Royale, по-скоро с акаунтът ми Дънди Крокодила, който има 233 811 парички и 1349 джъма. Новото в Clash Royale, както виждате, е доста интересно. Затова започвам с битка. За да видим какво по-скоро се е променило, тръгвам с една вещица и съответно пускам моите барбаряни с гредата. За да има максимален демидж горе, ще хвърля и варелът с гоблин варела. Тук загубих своята кула, докато се обяснявах, и за това трябва да се стегна. Добре. Това беше лоша изненада. И вероятно тази игра няма да я бъде. Но в следващата ще има успех. Със сигурност. Да видим гоблин барела. Добре, взех поне една кула. Това бе всичко в първия рунд. И така вече са грели за битките в Clash Royale. Ще ви покажа това, което имам да взимам. 1200 парички, кой ти ги дава? Тук върват нагоре короните. Съответно имам нещо за обиране от тук. И така. Битка номер 2. Този път по-внимателно и по-преценящо риска. Изчаквам тази пека. Съответно се отбранявам. И вече съм преминал в атака с мини пеката. Супер, кулата е пред разпад, но не моята, а на опонента. Вече е история и неговата централна кула, предполагам, ще стане история, защото гоблин барела ще довърши нещата. Добре, трябва съвсем малко усилие още, за да се случат всичките тези неща. И тук се сборих с вещицата и няма как
Трябва да пусна барбарианите с гредата, за да оцеля горе и кулата да е история. И така, отваряме този чест. Виждате какво се случва. Тук също, тук 10 000 парички. Съответно, нова карта, нов късмет и битка номер 3 за днес. За да видим този дек дали е успешен. Обикновено процедирам с 3 битки. Да назорим малко нещата. И така очаквам моя опонент да се раздвижи по-добре. Това вече е друго нещо. Почнах демидж от кулата му и мисля, че ще победа този път както си трябва. Да видим. Накарах го да избърза с вещицата, което не беше замислено от моя страна. Просто се случи и тук трябва да го изненадам с барела. Ето така се взима кула. Сега ми трябва повече от всякога вещицата, но тя я няма. И затова няма виновни. Гоблин барела ще промени нещата в играта. Той започва отбрана. Моя опонент започва отбрана. А аз пак пращам гоблин барел нагоре. И атакувам централната кула. Директно по централната кула. Супер! Това беше добра победа. Пишете в коментарите дали разцъквате Clash Royale, дали ви харесва, защото на мен ми е любимо като игра. Любимо приключение като игра. И трябва да ви кажа, че отделям време почти всеки ден за Clash Royale. Благодаря ви много. Аз съм Jason J. За вас и за вашето настроение. Видяхте и ви представих акаунта си Дънди Крокодила. До скоро, приятели, до нови срещи!